Прости на мене грешника. Прости на мене грешника. Идвам при теб. Идвам при теб. И се покайвам И се покайвам от всичките си грехове. от всичките си грехове. Грешник съм, Боже. Грешник съм, Боже. Прости ми. Прости ми. Днес приемам Исус Христос Днес приемам Исус Христос за мой Спасител за мой Спасител и за мой Господ. и за мой Господ. Вярвам, Вярвам, че Той е Божият Син, че Той е Божият Син, който умря за моите грехове който умря за моите грехове и възкръсна от смъртта. и възкръсна от смъртта. Господи Исусе, Господи Исусе, Ти си моят Спасител. Ти си моят Спасител. Спаси моята душа. Спаси моята душа. Дай ми вечен живот. Дай ми вечен живот. Запиши името ми Запиши името ми в книгата на живота. в книгата на живота. Направи ме нов човек. Направи ме нов човек. Искам Искам вечния живот. вечния живот. Боже, Боже, днес днес искам да бъда искам да бъда Твое дете Твое дете и Ти мой баща. и Ти мой баща. И предавам сърцето си И предавам сърцето си и живота си и живота си в Твоите ръце в Твоите ръце. от днес От днес и завинаги. и завинаги. Сключвам завет с Тебе Сключвам завет с Тебе, чрез кръвта на Божието агне чрез кръвта на Божието агне, Исус Христос. Исус Христос. И сега Ти отдавам слава. И сега Ти отдавам слава. Бог Отец, Бог Отец, Бог Син, Бог Син, Бог Святи Дух. Бог Святи Дух. Отдавам Ти почет и слава Отдавам Ти почет и слава в името на Исус. в името на Исус. Амин. Амин. Благодарим Ти, Господи. Благодарим Ти, Господи. Слава на Бога, нека да пляскаме на тия хора. Сега, ние можем ли тук да